В събота на Черноморието ще преобладава разкъсана облачност. Температурите във Варна ще варират от минималните 21 до максималните 29 градуса. Температурата на морската вода е от 26 до 28 градуса, вълнението на морето от 3-4 бала. В Русе, Шумен, Добрич и Бургас ще преобладава също разкъсана облачност. Минималните стойности ще бъдат 16 градуса в Русе и Шумен, максималните ще достигат до 31 в Русе. В неделя ни очаква отново разкъсана облачност с максимални стойности 27 градуса. В понеделник и вторник времето ще бъде слънчево, температурите ще достигат съответно до 29 и 30 градуса.